Легендата за Баба Яга. В далечните времена, когато селата все още бяха заобиколени от мрачни гори, родила се легендата за една стара жена, която не принадлежеше нито на този свят, нито на отвъдния. Наричаха я Баба Яга. Казват, че никой не знаел истинското име, защото който го произнесъл на глас, никога повече не се завръщал. Тя живеела в къща, която никога не стояла на едно място. Старата постройка, изградена от сиво, изтъркано дърво, стърчала на високи пилешки крака, въртящи се и тропащи по земята. Очевидци твърдят, че понякога къщата сама се приближавала към пътеката на нещастни пътници, сякаш ги примамвала в своята обител. Външността й била ужасяваща, изкривено лице, пръстите й дълги и кости на вид, очите, дълбоки като пещера, от които лъхал глад за човешки страх. Косата й се извивала като змийска глутница, а дрехите – парцали, слепени с тъмни петна, които никой не смел да изследва. Селяните разказвали истории за изчезнали деца и странни шумове в гората. Една вечер, 3 млади ловци решили да се престрашат и да наблюдават къщата й. Когато се доближили, тропотът на пилешките крака се усили, сякаш къщата ги познавала. Вратата се отвори с хрип, а въздухът отвътре беше смел от смола, гниещо месо и влажна пръст. Вътре видели Баба Яга, седнала на маса, отрупана с малки скелети и стерилни амулети. Тя се усмихна, но усмивката й беше като цепнатина в самия мрак. Добре дошли или може би последно с Богом, прошепна тя с глас, който създаваше лед във вените. Ловците се опитаха да избягат, но къщата вече не стоеше неподвижна, тя ги преследваше през гората, въртейки се и подскачайки на своите пилешки крака. Селяните после разказвали, че един от ловците бил открит на сутринта, блед, треперещ и безмълвен, а другите никога не се върнали. Някои твърдят, че чували шепота на Баба Яга дълго след като къщата е изчезнала в мъглата. Всеки, който търси истината, ще я намери в тъмнината. Легендата гласи, че тя използвала тези страхове, за да събира сили. Всеки, който се осмелявал да я види или да говори за нея, носил частица от ужаса и в сърцето си, който никога не изчезвал. И дори днес, ако човек минава сам през гората или срещне старо изоставено място, някой го гледа от сенките и шепне името и тръпки преминават по гърба му. Никой не знае дали Баба Яга е само история или е жива някъде там, в гората, чакаща следващия пътник. Истината остава загадка. И всеки, който се осмели да я нарече на глас, усеща студената ръка на страха, сякаш самата тъмнина е дошла да го прибере.